от метал стигат на чалга. Аз от чалга стигам на метал. Защото малина е масакър. Масакър. Viva Wellness. Viva CrossFit. Ой. И... не ми да ми хранеш. След като вече направихме педерала с тонизиране, за да покажем отново the advantages muscles, трябва да ви покажем след вече 700 или стандартна бутилка водка как се чувствам аз и как се чувства моя приятел по същия начин както преди. Homage for Vader. Не можех да пред него, защото пред него има огромна локва повърня. Clearly. Тък му щях да пред тебе, но за малко щях да се нагазва в дълбокото и се отказах. Спокойно, това е третия клип, който снимам. Не си пропуснал много. Цецо, няма да помниш, но да ти кажа. Това в YouTube няма да... В YouTube ще се качи. В Facebook няма да се качи посмъртно. Посмъртно, да ме молиш, няма го кача. Смисъл... Не се притеснявай, в Facebook, нито в моя, нито в твоя профил, нито чрез статуси, нито чрез линкове няма да се качи. Не се притеснявай. Това го имаш като обещание. Оттам нататък, спокойно.